А сега, уважаеми зрители, поглеждаме към Наталия Йорданова, защото днешният 1 май, освен Ден на труда, е и официален празник на КНСБ. Над 100 инициативи организира конфедерацията в страната. Една от тях е информационна кампания за по-високи доходи. В Русе при Наталия Йорданова ще научим повече, затова се прехвърляме към нея. Наталия, здравей! Ора, здравей! Нека да напомня само, че кампанията всъщност наистина и започна от Русе и в днешния ден ще се разгърне и тук, и в съседни населени места. Но първо към Боянка Димитрова. Честит празник на вашия синдикат, както и Ден на труда, госпожо Димитрова. Честит празник на всички трудещи се, на всички от България, на всички русенци. Сърдечен поздрав в нашия ден, празникът на труда, на работническата солидарност. Защо сме пред тази сграда? Операторът Цветелин Иванов сега ще покаже, но кажете ни, защо избрахме тук да направим този разговор? Ние винаги на 28 април си спомняме за хората и почитаме тяхната памет, на тези, които са загинали при трудови злополуки. И тази година синдиката съвместно с други институции, областна администрация, общинска администрация, инспекция по труда, бюро по труда, ние почетохме паметта на загиналите. Виждам, че има цветя, но днес тук отново ще бъдат поставени цветя, тъй като в Русе ще се проведе и едно шествие, след това ще има общо градско хоро и част от хората ще се съберат. Сега, кампанията ви, както вече казах на нашите зрители, напомних, че започна от Русе, обиколихте няколко населени места. Днес какво предвиждате? Център, ситуационен, каква информация, на какво да разчитат хората? Нашата кампания всъщност е всеки ден, защото ние сме винаги близо до хората, ежечасно, ежеминутно, но днес специално искаме да обърнем внимание на хората, на гражданите, на трудещите се, че имат права, които трябва да следват, и им даваме възможност да им разкрием какви са безопасните условия на труд, какво им дава синдиката, каква закрила, каква защита. Какво... Аз в себе си, извинявайте, че ви прекъсвам, държа, не знам дали ще може колегата да покаже. Една от няколкото брошури взех. Сега тук е написано без насилие и тормоза на работното място. Какви още теми сте предвидили да информирате хората? Защитата от синдикално сдружаване, правата на работното място, какво ни дава колективно трудово договаряне, какви са възможностите, които всеки един може като социални придобивки да придобие благодарение на договарянето с работодателя. Ние днес имаме намерение да направим един информационен център в центъра на града и да запознаем хората с тези теми, които току-що коментирахте. Така, който има въпроси допълнителни, ако не ги зададе в днешния ден към този център, как и къде може да се свърже, оказани ли са съответната комуникативна информация за това къде да потърсят допълнителна информация? Успоредно и на самите брошури има контакти, възможности да се допитат до нас. Всеки един от тези, които желаят, могат да ни потърсят и в офиса ни тук в Русе. Раздаваме и визитки и там има съответните контакти за връзка с нас. Ако трябва да направим едно, няма да е представителна извадка, но имате ли много сигнали за нарушаване точно на тези трудови права, че се стигна до това да някакси да извадите конкретни теми в тези брошури? Да, и вчера синдиката направи ретроспекция на сигналите, които са получени във връзка с това как нашите синдикални членове ни уведомяват за това, което работодателите осъществяват спрямо тях, че не се дава възможност за синдикално сдружаване, че се нарушават правата, че нямат добри възнаграждения, че не се плащат командировъчни и редица други сигнали, които по-подробно бяха изнесени вчера в презентация. Тоест, това е една от причините да запознаете повече хора с това как могат да потърсят правата си. Основно това се случва по-лесно, когато сме сдружени в някаква организация, отколкото индивидуално. Определено е така. Наистина и за това напоследък, в последно време, последния месец, на мен ми е много приятно, че хората ни търсят. Тоест, те са осъзнали смисъла на сдружаването, на обединението, на единението и заедно, че можем да бъдем по-силни и да се справяме с препятствията и
и с да преодоляваме нарушенията спрямо. Понеже инициативите са в много градове в страната, неглижирани ли са по-малките населени места или успяхте и там да отидете? В никакъв случай не са неглижирани. Напротив, във всеки един от градовете ние имаме ежеседмични приемни и сега по кампанията все по-силно и по-така засилваме нашата роля и ходим на места, даваме консултации и хората ни търсят. Това е със склонни и споделят и без притеснение и страх ни уведомяват за това какво се случва с тях. Това за да може и чрез ваша помощ да потърсят трудовите си права и да се върнем за финал и към празничния ден. След малко на около 200 метра от нас ще бъде базиран и този информационен център на КНСБ в Русе, както разбрахте, такива и в цялата страна ще има. А днес в Русе има и първомайско шествие, което ще завърши с първомайско хоро в центъра на града. Благодарим ти, Наталия, за това включване.